Имаме видеовръзка вече с доктор Камелия Харачерова, която е началник на белодробния диспансер в Стара Загора. Здравейте! Надявам се да се чуваме. Здравейте! При нас звукът не излиза много добре, колеги. Предполагам, че е въпрос на минутка, може би да... Да, вече трябва да се чуем. Търсим ви по повод денят за борба с туберкулозата. Той е на 24 март всяка година и по този повод от РЗИ и Стара Загора правят такава седмица за борба с туберкулозата. По-скоро за заостряне на вниманието и за така привличане на интереса към профилактичните дейности, свързани с опазване на здравето ни. Кажете ни, понеже сте включени съвсем пряко в цялата тази седмица, кажете ни всъщност вие какви извънредни всъщност, допълнителни да кажем, прегледи правите. И тази година съвместно с РЗИ и Стара Загора осъществяваме седмицата на отворените врати. Имаме няколко инициативи, които са съвместно с РЗИ и Стара Загора. Това са инициативи, свързани с активно издирване на пациенти в рискови групи и правене на така наречените проби манто. Отделно на това, ние сами правим седмица на отворените врати в лечебното заведение, като в тази работна седмица между 18 и 22 осъществяваме прегледи в диагностично-консултативния блок на нашата болница от 7.30 до 13.30, като колеги, които са в лечебното заведение, преглеждат пациентите, които са насочени, имат евентуална симптоматика или са самонасочили се със съмнения, и по преценка на преглеждащият лекар се осъществяват и допълнителни изследвания, като рентгенова снимка, проба на манто, взимане на храчка за изследване и кръвни изследвания, ако се налага. Всъщност от вчера сте започнали, нали така? Всъщност да, от вчера. Каква е ситуацията и каква въобще от изминалата година, можем да кажем при вас, каква е картината, свързана с туберкулозата в Стара Загора? Картината, първо ще започна от това, че статистиката в рамките на България сочи, че намалява броя на заболелите от туберкулоза или така наречените новооткрити случаи. Действително, до средата на миналата година имахме сравнително по-нисък брой на пациенти с новооткрити случаи, но от месец август до края на годината се наблюдаваше едно така засилено присъствие както на новооткрити, така и на хоспитализирани при нас пациенти. За съжаление, от началото на тази година наблюдаваме сравнително по-висок брой новооткрити случаи в сравнение с същия период на миналата година и съответно повече хоспитализирани пациенти. Някакво обяснение, което може да дадете така на първо четене, защото е малък период още? Малък е, но ние все пак имаме наша си теория, че в последните 3 години имахме доста застой на издирването и съответно достигането на тези пациенти до медицинска помощ. И най-вероятно в момента това е едно от обясненията, че се касае за ребаунд ефект, т.е. натрупаните случаи в обществото в момента просто излизат наяве. Как се лекува всъщност в 21 век туберкулозата? Ами както и в 20-ти, с малки подобрения, имаме Става специфична въпрос, не звучи терапия, толкова, а т.е. може би терапията... Не звучи толкова страшно или толкова фатално тази диагноза все пак. Предвид на това, че съвременната медицина все пак тогава, има... Тогава, когато е на време, тогава, когато пациентите, като всяко друго заболяване, са потърсили помощ, то туберкулозата е напълно лечимо заболяване. Тогава, когато пациентите пристигнат в много тежко увредено състояние, първо самото лечение протича с изключително предизвикателство за нас
И на второ място, задължително остава и тежки последици след излекуването, т.е. хронични поражения върху белия дроб, които няма как да бъдат предотвратени или върнати наобратно. Значи, първия съвет е да се обърнат към лекарска помощ хората рано и на време. Профилактиката трябва да стои в основата на медицината, независимо за кое заболяване става въпрос. Това важи за абсолютно всички сфери на медицината. Лошо е, когато пациентите поради една или друга причина изчакват нещо да мине от само себе си. За съжаление, то не минава от само себе си. И заради това аз винаги, когато правим подобни интервюта във връзка с Деня на туберкулозата, държа да подчертая, че ние работим всеки работен ден. Тоест, Деня на отворените врати е повод обществото да разбере, че туберкулозата е заболяване, което съществува, с което ние не сме се преборили и трябва да има заострено внимание, че ако има някакъв проблем, няма значение дали е ден на отворените врати или някой друг обикновен ден. Никой няма да бъде върнат, ако дойде с притеснение, че има проблем с белия дроб и той би бил евентуално туберкулоза. Какви са симптомите, които трябва да заострят вниманието, за да се обърнат хората към вас? На първо място продължителна кашлица. Тоест, не тази кашлица, която всички познаваме, седмица-две. Тогава, когато е месец, два, три, четири, тоест не отминава от нормалното, обичайно лечение, което се прилага при една възпалителна кашлица, а продължава. Тогава, когато има отслабване на тегло, носно изпотяване, поддържане на необяснима температура, въпреки антибиотично лечение, задължително, ако попадат в някоя от рисковите групи, т.е. ако знаят, че са имали контакт с болен, с доказана туберкулозна инфекция, болни с занижен имунитет, с имунокомпрометиращи заболявания, злоупотребите с алкохол, наркотици, също така непълноценния начин на живот, т.е. нездравословния, хайде така да кажа. Това са основно хората, които трябва да потърсят задължително мнение на специалист и съответно да се вземат мерки. Колко са пациентите, които лекувате в момента при вас от туберкулоза? В момента имаме 8 хоспитализирани пациенти, но това е изключително така динамично като бройка. Постоянно се променят. Но като цяло в последните месеци имаме повече от обичайно хоспитализирани пациенти. Може да обърнете хоризонтално само телефона, да, защото се обърна по време на Да, разговора. извинявам се. 8, да, 8 звучи доста като че ли, но тъй като казахте, че е динамична тази цифра, да, не е малко. Не, не е малко, като се има предвид, че аз от 4 години управлявам лечебното заведение, имали сме ситуации, в която да нямаме нито един хоспитализиран. А в момента поддържаме бройка 8, 10, дори понякога над 10 хоспитализирани в определени моменти. Това са хора, които са се придържали, както се казва, или са дошли на време, но все пак са с усложнени показатели. Има и от двата вида пациенти. Има и такива, които пристигнаха в изключително тежко състояние. При тях лечението продължава около 3 месеца, минимум интензивната фаза, т.е. хоспитализацията. Има и пациенти, които са насочени от други лечебни заведения. Колегите са се усъмнили в диагнозата, потвърдена е при нас, защото ние сме единственото лечебно заведение в област Стара Загора, което прави подобни изследвания и потвърждения на съществуването на тази диагноза. Тоест, разнообразна е картината на хоспитализираните в момента.
Само да, това беше много важно уточнение, че сте единствената институция или заведение, в което наистина се потвърждават тези диагнози. Да кажем също, че вие поехте този диспансер в една много сложна ситуация. Всъщност първата вълна и втората и третата и всички вълни, свързани с COVID, минаха през вас. Предполагам, че все още има, може би, някакви остатъчни такива последици, които лекувате, свързани с COVID. Така ли е? Точно към момента нямаме хоспитализирани пациенти с COVID. Като цяло заболеваемостта от COVID е ниска в може би последния месец. Малко повече превалираше грипа и осложненията от грип, които никак не са за пренебрегване. Така че сега към момента нивата на COVID са много ниски и нямаме хоспитализирани пациенти. Добре, оставям ви в работния ритъм, както се казва, и напомняне отново, че от 8:30 всъщност, пак да кажете часовете, в които приемате. 7:30 до 13:30 във всеки един работен ден може пациенти, които имат съмнения за такъв проблем, да заповядат от нас. Благодаря ви за това включване. Доктор Камелия Харачерова, началник на белодробния диспансер в Стара Загора, се включи. Така приключваме с днешното издание на предаването. Останете след това с рубриката ни Европа директно.